Извинявам се, че закъснях. Идваш точно на време. В Санотек вярваме, че никога не е късно. Правилният момент е въпрос на избора. Какво имаш предвид? Тук е място за хора, които обичат да мислят и създават. Нашите инженери и проектанти са тези, които поставят основите. Заедно търсим не първия или най-бързия отговор, а онзи, който е най-смислен и устойчив. И когато го открием, свързваме идеите с времето, ресурсите и реалността. Бъдещето се изгражда с мислене в мащаб и с хора, които умеят да превръщат големите идеи в ясни и изпълними планове. След това работата ни излиза далеч отвъд офиса. Хората на терен в нашите соларни паркове превръщат плановете в физическа реалност. Реалност, която веднъж изградена, екипът ни пази, поддържа и развива във времето. И всеки може да бъде част от това. Никога не е късно. Ти си на ход. Сега е точният момент да започнеш кариера, която променя бъдещето. И твоето, и на всички нас.